Здравейте! Намирам се в Девня. Имах доставка на балони и сега искам да ви разходя съвсем набързо в парка, който е точно срещу мястото, където ги оставих. Това е на центъра в Девня. Парка е станал прекрасен. Разходете се в Девня. Ето го входа. Насреща надписи Девня. Както всеки град вече има такъв. От лявата страна ни посреща хан Аспарух. Напред са все известни личности. Любен Каравелов, Петко Рачов Славейков, от тази страна княз Борис Михаил Първи. Продължавам напред. Добри Чинтулов от дясно виждате. След него е Паисий Хилендарски. А тук това е улицата, на която се помещава Парти Джак във Варна. Цар Иван Шишман. Ето го. По средата има картини, показващи бита в Девня. Княз Александър Батенберг. Константин Кирил Философ. И продължавам напред. От лявата страна вижте колко голяма площадка. Зад нея има сграда, предполагам, че е заведение. Дърветата, парка е прекрасен. Ето тук пише не тъпчи, цветята, не влизай във водата, глоба 100 лева. Така трябва да бъде. Фонтанчето работи, което е прекрасно. Надолу, ето там насреща има сцена, на която могат да се правят и се правят различни събития. Вълчан, Стоянов Вълчанов, това е Вълчан войвода насреща, има плоча. И тук този, който падне в поле свобода, той не умира. Виждаме бюстове на Георги Сава Раковски, на Христо Ботев, на Панайот Волов, Петко войвода, Васил Левски и Георги Бенковски. Продължавам напред. Ето от тази страна. Духа вятър, но пък за сметка на това е слънчево. Отзад също има чудесна, прекрасна гора и, както виждате, още едно фонтанче, което също работи. Бил съм на участие тук. Наистина е станало прекрасно. А от задната страна, ето там има рампи за скейтборд. Само че са напред, сега няма да отида чак до там, но има няколко деца, които карат. Така. И това беше разходката в парка в Девня. Вижте колко хубаво е станало тук. Между другото, аз редовно пътувам до Девня по най-долния край езерен път, който беше ужасно разбит. И днес, когато минах от там, останах много приятно изненадан, защото пътя е прекрасен и се открива една чудесна панорама към езерото. Много беше приятно пътуването, много ми хареса. А ако пътувате към Девня, може да избегнете магистралата и да минете по този път отдолу. Наистина, наистина много, много приятно се пътува и гледката към езерото е чудесна. Ето пътя на обратно, както ви казах, покрай езерото. А насреща е езерото, вижте колко красиво изглежда.